Нашите прекрасни музиканти, Велина и Йоана, едно чудесно изпълнение на фантазията, Берхан Азин, учителя Петър Дунов. Вярвам, че това е едно добро начало, както винаги при нас, да започнем нещата с музика. И да можем да се спрем върху една книга, която е станала кръгълен камък. За някой, разбира се, и препъни камък. В нашето развитие, когато посягаме към духовното и винаги имаме своите противоречия, но знаем, че може да излезем от тях, когато имаме една светла личност, една духовна личност на България, която през духовното възраждане в онази далечна 1895 година разтваря пред нас, разкрива ни нови страници на самовъзпитанието, на закона на Бионса, например, което ще намерим в тази книга, на противоречието, защото учителят Петър Дунов е сванал нещо, което е толкова дълбоко и мистично, толкова различно от това, което ние познаваме в ежедневния теснавския свят на тази заобикаляща ни среда. И след като един народ 500 години е бил потурчван, погърчаван, в него има различни видове тенденции, разни хора, които са идвали и са проповядали и са му продавали неистини и полуистини, в неговият род всъщност се заражда нещо, което преосмисля бъдещето и което може да даде една нова насока, когато посегнем към една книга, малка книжка по своите размери, но велика по своите постижения, защото тя е книгата, която е първата, единствена по рода си, която учителя Петър Дънов написва лично, и като се изключат мистичните му послания и завета на светните лъчи, например, ние ще видим, че точно именно тук то открехва вратата на това, което ние разпознаваме в нашата сакрална и духовна същност. Ние се приобщаваме към тази среда, която е на висшите светове, които са над нас. И даже в днешната мисъл за всеки ден, учителя говори за четвъртото измерение и казва, че това е времето и мястото, когато човек чрез вярата, чрез упованието в Бога, в надеждата и тези велики принципи всъщност вярата, надеждата и любовта ни трансформират към нещо, което може да ни позволи ние да откриеме своята вътрешна духовна същност. Мъдрост, извинете, милост и истина се срещнаха, правда и мир се целунаха, истина от земята ще прозявне и правото от небето ще надникне. Това са думите, които учителят лично написва върху тази малка книжка, и с нея започва началото на началата. И така, уважаеми будители, събудени, надявам се, бъдещи будители и просветители, хора, които носите светлината на вашите ученици, хора, които сте имали своите учители, днес е ден, в който ние можем да честим един много особен и специален празник, един от най-духовните в нашата култура, заедно с 24 май, през половината година може да ни превърне от едното място, което всъщност е апотеоза на българската култура и писмена. И когато слънцето стане толкова малко и ние обърнем взора си навътре, може да потърсим нещо в нашите духовни величини. Нашата мини лектория, мини семинар, би го нарекал, ще започне с професор Андрей Пантев и неговата тема Петър Дунов и алтернативите на духовният мироглед на света. Професор Пантев, заповядайте.